Хора, не карате правилно! Не се редете на опашки зря в завой! Ето като фончета Риката, Колио Рестото, този Generic Audi Fan и Гошо Лексуса. Изпреварвате цялата колона и не чакате никой. Ех, ако имаше камери и полицаи, казвам ви. Истински истории с фиктивни герои. Как да не шофираме като улични гангстери? Епизод номер 14. Гледате улични гангстери в YouTube, за което ви поздравявам. Но ние имаме канал и в TikTok. И днес ще ви запозная с някои от интересните коментари там. Така че затягайте колани, започваме. Бах ти, нас не спряха за 5 минути да отидем до един магазин, че сме спряли на автобусна спирка. Пък ние сме по-малък град от Габрово, баси хората. Ми има такива места, на които полицията си върши работата. В големите градове трудно я виждаме. Почти я няма. Разпасана команда. Друг коментар. Това е въпрос на преценка, не ще го правиш. Редовно виждам такива, които 2 часа не могат да минат през кръстовището и бавят останалите. И какво предлагаш, Кратов? Всички да изпреварваме другите, които не могат да карат по твоите стандарти. С тия глупости, мен! Докато има болъци, ще има и тарикати. Е, на тебе спокойно мога да ти кажа, не си будала, ако спазваш правилата за движение, приятелю. Да спрем да плюем срещу вятъра. Пич, ако човека е имал много успешна работа, може да си има причина. Защо препързваш да говориш така? Защото, приятелю, съм се нагледал на такива бързаци и повярвай ми, много голяма част от тях нямат никаква бърза работа. Просто не им се чака. Друг защитник на минаване червено споделя. Човека може да има голям проблем. Може да се случва нещо с децата му. Може да се случва нещо с родителите му. На всеки се случва. Абе ние може да си фантазираме много неща. Може това, може онова, но реално пича искаш да мине на всяка цена. В тази ситуация до Олио Франс със силата Пежо е виновен. Така да се влачи в селото, от което е дошъл. Абе аз не знам откъде е дошъл, ама човекът спазваше правилата, а другия селяк с скъпата кола – не. Друг човек споделя. Дръжте демонстрация на пълен контрол над автомобила. Хубаво, ма тия демонстрации си ги правят на други места, където няма опасност за хората около тях. Добре, а теб каква ти работа, че стиваш как карат? И просто имам регистратор в колата. И честно ти кажа, не се кефя на тарикачите, които виждам по пътя. А те не са един и двама. Виждат се много често. Искаме си хората да бъдат много по-толерантни един към друг. И то не към тия, които правят нарушение, а към другите шофьори на пътя, които чинно спазват правилата. Защото това е достойно за уважение в моите очи. А сега да се върнем към видеята. Вижте какво се случва. Е, на този герой не му се чака и сега ще се превали всички отдясно и ще се вие вляво. Красота! Тия си пътя ги карат в насрещното, а този джиджения с яките джанти много тактично захожда за обратен завой. От най-дясна лента. Как ви се струва това, а? Много интересни коментари получих по отношение на велосипедистите. Чакай, по правилник колата трябва да карат в насрещното. Само ето по закон навсякъде е казано, че колоздачите трябва да карат в насрещното. Това, че карат в насрещното е правилно. Колоздачите трябва да карат в насрещното е простак. Май книжката ти е купена. Колоздача кара срещу движението, когато няма велолея. Симпатиите се карат баш по закон. Колоздачите трябва да карат също положено, за да не ни ударят. Това са пълни глупости. Водача на велосипед е длъжен да се движи възможно най-близко до дясната граница на платното за движение. Дясната граница. Черните жипчета се изживяват като гангстери на пътя. Като той Содур, на който не опука, че е двойно напрекъсната линията, пресича я, сигурно на той жена му ражда. Или апартамента му гори. Пълно е с такива нервации по пътищата. Що не пускат мигачи тия хора, бе? Не харчи ток. Той е професионален шофьор. А този дали е нагъл? Как въобще му хрумна да направи тая безумна маневра? Тотален наглец по моите стандарти. Свиленград и Пловдив са наляво, но по-надолу, приятели. Как да разпознаете опасен шофьор около вас? При пряно движение ляло дясно, залепя се за задницата ви и натиска рязко гъста да изпревари и дори червено колите пред него. Да му се чудиш на безразсъдната постъпка. Зорът да мине е много голям. Очевидно нещо някъде се случва. Не бъдете толерантни към такива шофьорчета, не ги защитавайте, защото ето какво се случва, когато минаваме на червено.
намираме се на същото място, вижте колите срещу нас. Очевидно им светва зелено и те тръгват, но едната кола спира, а другата продължава и се удря в колата, която минава на червено. Абсолютната по ситуация. Мъничката бяла кола е минала на червено, подлъгала се под другите коли, които завиват надясно, и сигурен съм, че си заслужава да изчакаш 5 минути повече, отколкото да попаднеш в такава ситуация. Така че опичайте си акъла и не се подвеждайте по бързаци около вас. Това е Джеки, дами и господа. Ворът го на вилата, но той току-що си е намерил приятелка, а тук на души нейната следа. Бъдете внимателни към домашните любимци, дори когато ги превозвате в товарното отделение. Нямате представа какво може да се случи, както шофьора на този пикап нямаше. За радост, Джеки е добре и всичко е наред. Друга ситуация на оживено кръстовище. След фара светва зелено за нас, но тичещо девойче профучава пред колата ни. С риск за живота й, това не е щафетата на 4 по 100. Да им се начудиш на моменти на тия пешеходци как пресичат. А вие може да се абонирате за канала на Улични гангстери, ако още не сте го направили. Гарантираме ви приятно преживяване. И без да искаме, отново попадаме на безумна ситуация, в която този път на мястото на жената е този велосипедист, минавайки без въобще да се огледа. Смел човечец, не му хрумва какво може да се случи. Явно много хора не знаят какво е двойно непрекъсната линия, както и какво е отнемане на предимство. Ето този в колата направи и двете. Обратен завой и отне предимството на колата. Но по-интересен е друг герой. Ето този, който иска да направи ляв завой. Тук. Бе, как им хрумват тия маневри на тия хора, бе? То било наглост, ама това е... Спази правилата, чиче! Цял ден шофираш тая количка и пак не си ги научил. Гледайте много внимателно. Ето на този жена му ражда, а може би апартаментът му гори. Иначе как да си обясним, че от лента за направо и на абсолютно червено свива в ляво? Стига глупости. Това е просто градско тарикатче, на което не му пука, че е 2 юни, денят на Ботев, и няма никакво уважение към него. За разлика от хората, които излязаха от колите си, да го покажат. Бързай, странник, върви скоро къща бащина да стигнеш. Еми, това е, приятели, от нас. Дано епизодчето ви е харесало. Не си будала, ако спазваш правилата. Пращайте вашите видеа на ulichnigangsteri@gmail.com и ние ще ги публикуваме в следващите епизоди. Потърсете канала ни в TikTok, Facebook или Instagram, или на ulichnigangsteri.com. Всичко най-хубаво ви желаем и до нови срещи!